Преподаваше, ръководеше и няма да е пресилено, ако кажа, че беше за него втори дом. Безкрайно съм щастлива, че мога да ви приветствам днес в деня, в който отбелязваме 3 месеца от кончината на професор Федотов, именно тук, в Центъра за източни езици и култури. Благодаря на колегите от Центъра, благодаря на декана на факултета класически и нови филологии, професор Данова, която е с нас. Благодаря ви, уважаеми преподаватели, защото зная, че днес ви е събрала обичта и уважението към професор Федотов. Аз приемам с огромна благодарност предложението на нашия голям приятел, иранския поет Наби, да направи паметна вечер по стихове на големия персийски поет Руми в памет на професор Федотов. Когато той предложи това нещо да се случи тук, в центъра, го помоли ме да определя дата и аз веднага казах 28 януари, защото тогава се навършва 3 месеца от тази много страшна за мен дата, защото мога да кажа, че тези 3 месеца това е тъга и болка. За някого, може би са минали бързо, за мен ужасни, мъчителни, бавни. Но аз приех това предложение и съм искрено благодарна, защото интереса на професор Федотов към изтока започва от Иран. Всъщност неговия баща се връща от командировка в Иран, а по-късно и в Монголия. Всъщност това са двете страни, които запалват интереса на моя съпруг към този загадъчен, екзотичен, далечен и толкова близък нам свят. Затова с благодарност приех предложението, което поета Наби направи пред нас. С огромно уважение се отнасям към колегите от катедра иранистика. Благодаря много на Иво Панов, който ръководи катедрата и който също е с нас и който ми оказва на изключително голяма подкрепа през всичките тези тъжни месеци. Благодаря на прекрасната госпожа Фиузи, която също ще имате удоволствието да чуете днес. И съм щастлива, че нашата поезия, нашата поетична вечер ще бъде под съпровод на Розалина и Гая, две прекрасни млади музиканти, които, надявам се, със своята музика ще допринесат за това да усетим красотата на поезията на Руми в още по-пълно и осезаемо. Благодаря ви! Благодаря на всички, че сме заедно. Пожелавам ви една хубава вечер
и се надявам, че ще можем да се видим и на следващи наши общи прояви и инициативи. Искам веднага да ви кажа, че от 11 до 28 март в галерия Книжарница София Прес ще организираме заедно с клуб Приятели на Индия. Благодаря ви, уважаеми индолози, за това, че ще ме подкрепите. Организираме голяма изложба на професор, фотоизложба на професор Федотов. Федотов от неговите пътувания из изтока. Вие знаете, че той беше посетил над 160 страни. Тази негова любознателност нямаше граници и от всякъде носеше прекрасни снимки. Така че надявам се, ще можем да се видим заедно на откриването на изложбата на 11 март. А за сега ви казвам приятна вечер с стиховете на Руми, с прекрасна музика в изпълнение на двете музиканти и разбира се с помощта на нашия Саша, на професор Федотов. Благодаря ви. Thank you.
Успея да го направя, защото си мисля, че само по този начин той ще продължи да бъде с нас. Благодаря ви много. Съжалявам, че местата не стигнаха и в същото това време се радвам, че сте толкова много. Благодаря ви. Признавана съм. До нови срещи. Чакам ви на 11 март. Допълнително ще кажа. Часа в галерия Книжарница София Прес, а преди това по случай 8 март също ми се иска да направя една изложба, защото Саша има 30 000 снимки. Това са снимки от неговите пътувания в над 160 страни и има няколко серии лица, има прекрасна серия цветя. Имам огромно желание по случай 8 март, Международния ден на жената, в Руския културно-информационен център да направи изложба цветя. Един поздрав на професор Фатотов към всички представителки на нежния пол. Той, знаете, уважаваше жените изключително много. В Русия този празник се честваше и чества, и продължава да се чества много. На мен много ми се иска да успея и това да направя. Безкрайно признателна съм на посланника на Палестина, който дойде, на посланничката на Индонезия, ваше превъзходителство, благодаря ви, че сте тук с нас, посланника на Корея, на представителите на посолството на Иран, на Русия, на Алжир, на Марокко. Ако пропустим някакъв... На Армения. Армения е представена в цялото си великолепие. На Азербайджан също. Също бях. На Казахстан.
на Казахстан, безкрайно благодаря на моите приятели, които всъщност първи понесоха удара от тази страшна вест. Знаете, вероятно, че аз не бях в България. Това са моите прекрасни приятели от Казахстан. Шара Красасваева и нейния съпруг Николай, Фарида, благодаря ви за подкрепата, която ми дадохте. Благодаря на Нина Ненова, на нейната прекрасна дъщеря, на Ани, наши най-близки приятелки, които и в радост, и в болка са с мен. Благодаря на семейство Добичини, Виолета и Валери, които също бяха на аерогарата и ме посрещнаха. Опитвайте се по възможно най-добър начин да разрешат тази страшна новина. Благодаря на всички. Простете ми, ако пропускам някой от вас. Искам специално да благодаря на нашия приятел от Иран, който е ръководител на фирма Арианко, която произвежда тези красоти. Виждате, Иран се слави не само с прекрасна поезия, с древна култура, но и с изключителни произведения на изкуството. Виждате, това са изключително ценни неща. Така че ви благодаря, че бяхме заедно. Благодаря на Оля Ал Ахмед за прекрасния превод. Ние виждам момента да ви благодаря искрено. Благодаря на нашия приятел Наби, това беше негова идея да се съберем по този повод. И разбира се, на прекрасните Розалина и Галя, чието музикално изпълнение, прекрасен музикален съпровод, ни настрои на вълните на тази прекрасна поезия. И разбира се, за всичко благодарим на Саша, на моя и ваше. Саша. Тук са негови книги от библиотеката на Центъра за източни езици. Любезно предоставиха негови книги. Те са над 40, както разбрахте. Дано да успея да направя нови книги. Благодаря много на професор Минка Златова от факултета по журналистика. Благодаря на декана на факултета по журналистика, която също е тук, професор Теодора Петрова, и за тяхното предложение да кажа, че би било прекрасно, ако можем да направим книга спомени, разкази на професор Петрова. Мисля, че всеки един от нас има какво да сподели. Благодаря на председателя на Съюза на академичната общност, на руските представители на Съюза на академичната общност, който също е тук, Сергей Рушков. Благодаря на нашите прекрасни приятели и семейство Павловския, които винаги също са били до нас и до мен в тези тежки, тежки минути. На всички ви благодаря за това, че сме заедно, за това, че обичате и уважавате Саша. А това ми дава сили да продължаваме по неговия път. Благодаря ви още един път. Днес сме на духовна вечер. Духовната храна винаги била най-важната за нас. Затова нямам някаква специална почерка, но за мен ще е много приятно. Ако опитате от тези бомбони, които съм донесла и се надявам, че са някъде отзад, виждам моята приятелка, нашата и отговорен редактор на сайта на Съюза на българските журналисти, госпожа Цедринка Кадринова, която написа прекрасна статия за професор Федотов почти веднага, дни след неговата кончина, и която излезе с прекрасното заглавие «Отиде си живата връзка между България и Изтока». Вие знаете, че Саша беше по происход руснак, той беше роден в Новосибирск. Ние вкъщи често си говорихме, че той толкова обича Азия, защото е азиатец. Новосибирск, големия град Новосибирск, както знаете, се намира в азиатската част на Русия. Това е шега, разбира се, той обичаше всички народи и всички страни по света, не само Азия. Но наистина Азия беше неговия регион, беше страната, която толкова обичаше и направи изключително много, за да бъде връзката между България и Изток и тази част на света жива. Вие знаете и сте чували от него, че той много често казваше ние българите.
България наистина беше неговата втора родина и той живя в България повече отколкото в своята родина Русия. Аз съм му признателна и благодарна за това, че обичаше България като своя родина, обичаше българите, смяташе, че ние сме един много достоен народ, който има с какво да се гордее. И мисля, че всеотдайно работеше за най-активни връзки, плодотворни връзки за България и истина.